Това са късните новини по света и у нас. В събота, 23 октомври. Добър вечер. Няма изтичане на лични данни след кибератаката към сайта на електронната здравна система. Това съобщиха от информационно обслужване за по света и у нас. Това е най-голямата кибератака у нас и е успешно отблъсната. През последните три дни зловредно въздействие срина на няколко пъти веб-страницата HIS.BG, през която, знаете, се теглят зелените сертификати. Най-мащабната хакерска атака в България се случва за 3 дни. Всяка секунда към сайта са отправени между 30 и 80 милиона заявки. По мащаб и по обем това е най-сериозната атака в България, която се случва. Атаката е по класическата схема отказ от услуга. Мащабна ботнет мрежа атакува сайта с милиони заявки едновременно, задръствайки входа. Ботнет мрежата са десетки хиляди заразени потребителски компютри, без собствениците им дори да подозират. Това, което ни се бори в среда, е на отдясната страна. 60 гигабита, които влезнаха за секунда, които около 2 часа ни трябваше, за да обработим информацията. Пика на атаката е в четвъртък. Обема на атаката е повече от колкото е входящия интернет трафик на всички доставчици на интернет в България. По произход заявките са от Русия, Съединените щати, Бразилия, Украина, Индонезия, Обединеното кралство, Тайланд и Китай. Но това не означава, че извършителите са граждани на тези държави. Просто компрометираните мрежи, компрометираните компютърни системи се намират в тези държави. Една такава атака може да бъде от територията на 50 държави с 300-400 интернет доставчици и милиони компютърни системи. Държавен или недържавен актьор с ресурси и мотиви за хибридна война може да стои зад атаката. Необходими са само $100. Такива мрежи свободно се продават в Dark Web, в подземния интернет и те не са много скъпи. В рамките на няколко стотин долара, дори стотина долара, можеш да си купиш такава мрежа и да използваш, да я наемеш и да използваш недобросъвестно. Днес информационната система работеше нормално, но никой не знае кога атаката би се повторила. Всичко работи, няма проблеми, малко по-бавно става, нали, издаването, защото всички искат временни сертификати, но хората спокойни, няма, всичко е нормално. През 2015 година атака чрез ботнет мрежа срина уеб страницата на Централната избирателна комисия, Държавната агенция за национална сигурност, Народното събрание, Националната агенция по приходите и Комисията за енергийно и водно регулиране. Тази атака изцяло е насочена към държавата. Тази атака е направена от най-обикновени престъпници, които трябва да бъдат разследвани и трябва да бъдат наказани. Каква е целта според вас? Целта е да се удари репутационно държавата, тъй като тази система не е на информационно обслужване, тя е на Министерството на здравеопазването, респективно на държавата, Националната здравна информационна система, но ключовото нещо е да се затрудни вакцинационния процес, да се попречи на медицинския персонал да си изпълнява ангажиментите. Тази сутрин поредният опит за атака към системата беше отразен. Информационно обслужване работи с водеща глобална американска компания, която филтрира трафика и осигурява отбраната на информационната среда у нас. А как да изтеглите зеления си сертификат от Националната здравно информационна система? Показваме ви това във Facebook страницата на Посвета и у нас. С няколко лесни стъпки можете да влезете в системата и да свалите в телефона си сертификата, който удостоверява, че сте вакцинирани, преболедували или с отрицателен тест за COVID-19. Иначе и днес отново засилен интерес към вакцинационните пунктове. Подобна беше картината и в София, и в Пловдив. Само в столичните изнесени пунктове са поставени близо 1400 вакцини. Денят пред столичните пунктове за вакцинация започна спокойно, но постепенно пред тях се образуваха опашки. Има си хора, желаещи най-вече с еднократната на Джонсон. Също Pfizer, към Pfizer има интерес. След първата игла на Pfizer, който иска, след това издаваме веднага временен сертификат до втората, която ще важи. Може би вече 30 минути чакаме, но ще чакам колкото е необходимо все пак. Защо решихте уикенда да отделите? Защото съм на работа, имам заведение и съм на работа всеки ден. Сега ни задължават и действаме, какво да правим. Нямаме избор. В Пловдив също се налагаше на желаещите да се наредят на опашка.
Много ли чакате иначе? Да, час и половина. За първа игла ли сте? Първа игла, да. Първа защо игла. Решихте сега да дойдете? Защото съм карал COVID в тежка форма и баща ми е доктор и каза след една година да се имунизирам. И докато някои търговски центрове останаха празни, в други имаше опашки, но не за намалени стоки, а пред изнесените вакцинационни центрове там. Ами тук ми е по-удобно. Иначе трябва да излизам по време на работа, така уикенда го ползвам, идвам, правя ваксина, утре почивам и понаги съм на работа. Отворили сме преди около 2 часа, ако не се лъжа, просто дори часовника не мога да си погледна. И сме близо на 100 човека, може би, и нагоре, което си е лимита, който преди сме изпълнявали за целия период на един работен ден тук. В предаването говори сега професор Пенка Петкова от БАН, коментира, че статистически е доказано, че малка част от вакцинираните се заразяват повторно. Със сигурност вакцинираните не влизат в болница и дори заразени те прекарват безсимптомно заболяването. И затова съвсем не съм съгласна, че вакцинираните могат да заразяват също толкова успешно, колкото и невакцинираните. Пунктове за вакцинация ще има в цялата страна и в неделя. И още от деня нова пробойна в корпуса на Верасу затруднява разтоварването му. Тя е открита тази сутрин, след като лекотяването на кораба даде възможност за нов водолазен оглед. Авариен екип е влязъл, за да установи в кои помещения от към кърмата водата навлиза най-много. При спокойно море рано тази сутрин продължи разтоварването на азотния тор. Всяка от трите баржи заставаше до левия борт на кораба и при спазване на всички мерки за безопасност, прехвърлянето на товара ставаше за около 40 минути. Натоварената с емулсия баржа се изтегляше на буксир с влекач на 700 метра навътре в морето, където се претоварваше на ферибота Варна. Така днес бяха прехвърлени около 1200 кубически метра от хамбара на Верасу. Само половината обаче е реален товар, останалото е вода. Екипите ще продължат да работят на три смени без прекъсване. Играем баржа за баржа, напасваме системата, всеки казва какво е забелязал по време на неговите задължения, как да оптимизираме. Трудно ми, ще работим докато се развали времето. След олекотяването на кораба обаче днес беше открита нова дупка в корпуса на Верасу. През нея водата нахлува най-силно към кърмата и румпелното отделение. Трудността, която изпитваме и изненадата е, че много, много трудно се стига до тези две помещения. Оказва се, че конструкцията на кораба е така направена, че има само един вход към машинно отделение, което в момента не се залива и само оттам може да се влезе. И правим максималното да изчерпим, да изпомпим вода от тези помещения. Когато се отстрани пробойната, ще бъде отворена задната част на хамбара, където се очаква да има сух товар. И тук ще се включи баржата с вместимо 700 тона, която е и по-голяма, и по-устойчива на вълнение и ще забърза операцията. Програма минимум – разтоварване на товара, за да избегнем екокатастрофата. План максимум – да преместим кораба от мястото, където се намира в момента. А последните проби, взети на водата по Клевересо, показват почти двойно понижение на стойностите на наблюдаваните показатели. Измерените концентрации обаче на азот амониев, азот нитратен и азот нитритен са три пъти над тренда, наблюдаван в района през седмицата. И към трагичния инцидент в Холивуд по време на снимки, Алек Болдуин, който простреля фатална операторка, е получил зареден пистолет. Но му е било казано, че той е безопасен. Това стана ясно от съдебни протоколи, предоставени на медиите. Срещу 63-годишния актьор няма повдигнато обвинение. На снимачната площадка на филма Ръст днес е тихо. Тук са само полицаите, останали да охраняват местопрестъплението. 24 часа по-рано Алек Болдуин произвежда изстрел с реквизитно оръжие. Снима уестърн, но в пистолета вместо хаосни има бойни патрони. От раните си почина операторката Халина Хъчинс. В дните преди фаталния инцидент на снимачната площадка се разразява скандал. Сценични работници настояват за по-високи заплати и нормирано работно време. Част от тях дори напуснали екипа. Твърдят, че Холивуд не винаги предоставя достатъчно добри и безопасни условия на труд. Когато се снима мащабна продукция като тази, обикновено продуцентът е готов да плати, за да наеме най-добрите в бранша. Хора с понад 20 години опит. Притеснително е да имаш такъв бюджет, а да не наемеш правилните хора. Дейв Холс е асистент режисьорът, който минути преди инцидента уверява Алек Болдуин, че му дава безопасен пистолет. Отговорен за реквизитните оръжия се оказва 20 и няколко годишната Хана Рийд, за която това е първи подобен ангажимент. За сега не са повдигнати обвинения на никого. БНТ загуби
един от най-талантливите си хора отиде си монтажистът Филип Петков. Неговият почерк беше неповторим. Той беше част от най-успешните проекти на телевизията, като БНТ Такси и Евровизия. Работеше върху филми, които печелеха награди. Луднала соната, интеграция на парче, спешна помощ отвътре. Филип влагаше сърце във всяка история. Не спираше да търси красотата, откриваше дори в невидимите детайли, докато снимаше ежедневието. Fly Feel, както сам се представяше, остави изкуство, заредено с много емоции. Земният път на нашето летящо момче приключи в планината, докато заснемаше красотата и в кадри. Поклон пред паметта му. В памет на Фил, в понеделник от 22.30 БНТ 4 ще излъчи филма от рубриката В кадър Ричард Клайдърман Да свириш Аделин. Времето сега. С Павлета Терзийска. Спокойна нощ!